следващите година-две, но за същия период година-две сме позитивни за фондовия пазар в региона. След малко при отделните фондове ще дадем още някои специфики, но това е така основната идея. Като реакция именно на тази ситуация, която описах, именно голям спад на борсите, който не съответства с толкова голям по размер спад в реалната икономика, именно през тази година борсите в Източна Европа реагираха крайна сметка доста сериозно от март насам. Ето виждате тук за същите 10 пазара, така, 6-те пазара от Адванс Източна Европа, плюс още 4 по-големи пазара в Източна Европа, Чехия, Полша, Унгария и Турция. Виждате, че спрямо даната при много от пазарите поскъпването е близо до 100 и над 100% вече, а и съответно за годината доходността също вече е доста впечатляваща вследствие на това. Тоест това е реакцията именно на пазарите за тази ситуация, която описах преди малко. От графиката, виждате, това е графиката на изменението на нетната стойност на един дял от създаването на фонда през октомври 2006 до сега. Това е тъмно-синята линия, а пък сивата линия е пазара или бенчмарка. Пазара, с който се сравняваме, това е индекса на MSCI за Източна Европа. Виждате и в таблицата резултатите по години. През 2007 година фонда постигна повече от два пъти по-висока доходност спрямо представянето на пазара. През 2008 година с 5 пункта победи представянето на пазара, но 5 пункта, ви обръщам внимание, когато става дума за спад 66%, се равняват горе-долу на около 15% все едно приръст. Така че всъщност побеждаването е по-солидно. И следствие на така, това, че следвахме по-дълго време дефанзивната политика през тази година, която първоначално много ни помагаше през януари и февруари, но съответно след това при ръста на борсите през периода март-юли, така ни пречеше да се движим заедно с пазара, изостанахме по-солидно от пазара. Изоставането, пак казвам, за двете години не е всъщност толкова сериозно, като се отчита спада по-доброто представянето през 2008. Така или иначе, след малко ще се спра и на това какво очакваме и по какъв начин смятам, че именно инвестиция в фонда сега ще е по-вероятно да доведе до по-добро представяне от пазара като цяло на Източна Европа, на какво залагаме, но за това след малко. Стратегията как се изменяше от стартирането на фонда до сега, съвсем накратко. От създаването на фонда през 2006 до края на 2007 година фонда следваше агресивна стратегия, при която инвестициите в акции на Източна Европа, страни от Източна Европа, знаете, България, Румъния, Сърбия, Хърватска, Русия и Украина са страните, в които инвестира фонда. Алокацията към днешна дата, към вчерашна дата, към 15 септември е следната. Русия 32%, след това като големина на пазарите са Украина с близо 13%, Румъния пак близо 13%, България 11%, Сърбия и Хърватска по около 5% и кеш е около 20-21%. Това, на което залагаме от тук нататък, е при преминаването към по-агресивна стратегия, което направихме преди месец, да не увеличаваме пропорционално така теглата на всички страни, въпреки че като цяло аргумента, който изтъкнах, защо сме позитивни за Източна Европа, важи за всички страни, но преценихме, че в по-голяма степен той важи за страните, които ще бъдат по-малко корелирани с развитите пазари, където, въпреки че сега тенденцията също е позитивна и там, в даден момент отново би могло да има по-сериозни движения надолу. От тази гледна точка оценихме, че предстоящото представяне на Балканите и Украина ще бъде по-силно, отколкото конкретно от нашия портфел, това е Русия, а по-общо гледано спрямо фондовете, които инвестират в Източна Европа и от пазара като цяло, който се възприема за Източна Европа, това е обикновено Русия, Чехия, Полша и Унгария, т.е. по-развитите страни, е по-вероятно именно балканските страни и Украина да се представят по-добре. Една от причините е, че всъщност тези именно по-развити пазари най-силно се представиха в първите месеци на годината, т.е. по-скоро от март нататък. Те качиха най-много в първата вълна след постигането на дъно.
Докато пазарите от, особено като България, Сърбия, едва през август, може да се каже, че много сериозно успяха да се включат в възходящия тренд. Тоест, до тогава, малко или много, при тях нямахме и потвърждение, че всъщност спада е завършил. Точно затова и продължавахме да следваме дефанзивна политика. Съответно, вървейки така с изоставане, по-вероятно е тези пазари, съответно, в следващите месеци да се представят по-силно. Така че това е един от аргументите ни, с който изчитаме, че именно фонда ще успее да се представи по-добре от пазара на Източна Европа като цяло през следващите месеци. Съответно ще, така ще навакса изоставането си за годината спрямо основния индекс на MSCI за Източна Европа. Съвсем накратко по няколко думи за пазарите в портфела на фонда. За България и Румъния няма да се спирам и аз към това, което Даниел каза. Какво видяхме?